Здравейте, потребители на YouTube и VBOX. Ние ще играем в сейда, който тук ще открих. Много овце, много работи. Ние дори силно наблизо. Не знае. Ама като гледам, че няма никакво сево наблизо. Никакво. Това е все едно. Ще започнем. Овца съм клас. Помня, ще се включи бонуса така някъде. Къде ми отишъл бонуса да... Странно. Я да видим къде може да живеем. Варианти. Тук е готов вариант. Мисля тук да живеем. Там да не. Тип няма много дълъг, но и много кратък. Сигурно кога съм то ще да скучим. И здравейте отново. Ето ми малка кашторка се направи. Вижте каква врата е къп. Който ме пита каква е вратата, ще му я покажа. Ще направя един клип точно дълъг, не трябва една минута, за да ви я покажа цялата. Супер, тикви. И написах някакви си мерлоци, рерлоци, това ли. На които съм виждал през време. Няма да си изгубя холма, ама ще трябва тук да видя нещо. Дали има. Се малко ще ви покажа кой има често. О, найсик! Хол. До сега пекох на дървени въглища. Найс. Пак ли не съм си направил? То. Това. Няма повече. Оу. Как? Добре, да се прибираме да лягам. Сега ще го скипна и ще се върна като сме в холмите. И отново сме в холмите. Само ще стара работите. Това... Така. Така. Мод си прави. Така. Ще взема малко, да речем 4. Правилно ще запаля 2 факли. И ако не сте ме чували до сега, се извинявам. Просто малко бъгна микрофона. Ама ще иска да заседа нещо. Това е едно бамбук. Ето ще е бамбук. Пасне. Ето се влям за това. Така си ги съцепя. И това мисля. Съм така. И сега ще дойда. И отново съм тук. Извинявам се за многото паузи. Ма просто си налага. Вратата си е готова. То много лесно ще разберете. Слагате от едната страна табели и си оттърсите картина. Подходяща за вашата врата, де. Мале. Хоп. Нямам купчета, после изляза. Няма да скачам. Да експлорвам малко. Я. Хай. Ей, супер. Блин. Не влязам сушата. Там е колко за 2-3 бърки стоимощта. Не мога да ми стигне.
И да видим. Тук дървета, само дървета. Няма се, че има и такъв байом, просто така ма спална. Си да е такъв, няма се решавам какъв ще. А нощ ще решавам, дали не вярвам, че и нощ ще създал Майнкрафт. Това не го казвайте на нощ, ако изобщо и не съществува. Това ли е съществувал, честно, това е просто една шега. Невъзможно не съществува. Готово. Тяло да взема малко. Това. Както си. Ще се върна. И малко дърво. И отново сме тук. Преместих се в друг холм, който е сега построи. Сега бих се на туризачката за ития. Ножицата. Често казвам си изгубих ония холм, но накрая се го открих. И вижте новия ми холм. Частката на кретена реално не е. И нека да лягам. Така обичам да се правя. Така си дестайрам. И да отивам да копам химната. Ще се върна, когато съм там. И ето, че най-сетне стигнах в моето ново мина. Тук. Накъдето и да обиколиш едната. И сега витостълбище. Това ще го опера. И сега ще го запуша, за да се изхъбе и дърта. Продължавам до ниво. Оле, мале. Много беше. Оп. Къде беше? Прибирам. Ай. И ето ни отново в холмето ни. Оп. Ето как изглежда мината. Там чак. Тук по едно мощи дете са точно не са направих. Държите кактусите. Готово. Да се казваме чао-чао. До следващия клип. Абонирайте се, харесвайте, коментирайте. Който иска да го науча сериозно, който иска да го научам как да се направи такава врата, ама перфектната, да ми казва, да пише, защото има разни бъгове. Това. Много големи, даже бих казал, бъгове. Ако тия вратим. Да ми казвате, аз ще я правя. Странно. Готово. Чао. Седна. Чао. До следващия клип. Абонирайте се, харесвайте и коментирайте. Всички други лица са напълно случайни.